А те кой искаха от те да предадеш с кой си говорил, кой говори против тях, абе, да станеш доносник? Еми, доносник, въобще разпит. Тогава ставаш въпрос, тук един наш приятел почина и беха дошли, бехме поканили хора от много места на погребението. Димитър Василев, се казваше. И от мен искаха да кажа кой откъде е, защо е, кой го поканил. Аз като взех на твърда позиция... Нищо няма да ви кажа. Когато ме изведе навън, ми пита. Вика, те първо казваш, има наказание. И само след два месеца ми селиха за една петилетка в Разградско. Една петилетка. И си изкарах гърнула. И там какво работиш в Разградско? Аз от там съм много доволен. Защо? Отидох в един завод, на гара Самуил, който се строеше, от една страна произвежда продукция дава, а от друга страна се достроява завода. И понеже нов завод, то директор Иванов се казваше, каже, бе, само ти ми казах, падна отгоре. Ние нямаме кадри, нямат. Аз познавам добре състава на вагоните, това устройството. И добре, назначавам те за дефектатор. Дефекти, да намериш дефекти на вагоните, които се дават за ремонта. И след това ми те каза, не ми дава да те назнача щатен, както е. Трябва да ме значиха с... като шлосър, каже с... горе-долу 70 лева заплата на месец. И понеже ми е каза... да ценим като човек, който познава техниката и гърлоните, 80 лева имаш като награда всеки месец. 87, 150, ама му строеше така. Тогава 70 лева беха доста пари, но толкова беха заплатени. А ти си нямал къде да ходиш, ако това значи, ако кажеш за 70 лева ще работиш, за 70 ще работиш, къде ще ходиш? Така, там бех като дефектатор в този завод и от мене зависиха много неща вече. Надниците на работниците, материали и това. Първо имаше подготвителен цент. Фериботна кука, знаеш ли какво значи? Не. На вагона е една кука така, когато се водят в ферибот, когато да се прикачат и да се хапат. Как да е? Разните му така части, просто правяха и днеска нужен, правят я, е заготвителен на всех. Аз направих един списък на части, които да се направят предварително, да се подготвят и като стане нужда от тях да ги изпишем и да се слагат на вагоните, как да е. Така че с началството, дето беше на това, на завода, горе-долу се разбирахме, така.
Най-интересно беше, когато си подавах молбата за работа и автобиографията. Давам я там на чиновничка момичета, като ревна, разбираш, по-добрема момичета, даде на целуване. Вика, и баща ми беше обелеле. Викам, добре. А с работниците как се разбираш, дето си имал определял за това? Това си е. С работниците... Това, което беше по ведомост, го пишех сега. И един път двама брати имаше. Те 89% бяха турци там, работниците. Идва Абдраим, беше. Вика, бе, бесан, бе, малко пишеш. Вика, ние давай ведомостта да ми покажеш, викам, какво не съм ти писал. Ама всичко си писал, бе, всичко си писал, ама малко са. Добре, викам. Разбрахме се. Ще ви давам, викам, по 5-6 часа на вагон повече. Но винаги пише това, което е за ремонт, например, изкривена врата, пукнато това, въобще всичко. Но само, че давах по-голема оценка, понеже имаше лека повреда, средна повреда, силна повреда. Ако е средна, аз я пиша силна, разбираш ли? Обаче повредата си я има. И така по това начин почнах по няколко часа на работниците да давам по повече. Идва един ден, Терезена, знаеш ти, ти ги имаха. Друг работа за плата. Един гръмата не можеш да влезе във вратата. Навеждаше се толкова висок, беше на 2 метра. И идва над мене. Бой Санджио, много пишеш. Какво пишем? Ето ведомостите, ето ти въгона, викам. Огледай, викам и виж. Кажи ми какво съм писал повече, викам, за да... Не, аз ще те хвам, кога очакваш, кога да очаквам. Ако има да ме хващаш, викам, не виж, че ето ти по всяко време можеш да имаш това. А той си ромах лежал в вагони, когато е там по... Върват по лада. Вижда, че сам много ми му е разбира защо. И така, от една страна се разбраме с работниците, от друга страна с това, дето не разбират. И нещата си продължиха и аз и всички ме уважаваха работници в завода. И си върших работата. Стюардесите постоянно ги праша различни момичета, които да обслужват, в смисъл да докрадат материала, да ми помага там, имаше. Електрокарис, с него един общ работник и едно момиче, което да взима частите там. Да. И така постепенно на обучението, когато идва някоя нова момиче, пратиха ме къде при тебе да ме учи за заготовчик. И ми викам, добре. И така много така млади момичета минеха за това. Едно беше ми много интересно. Вика, бе, сам идвам, кажа, направо от Сливенския затвор. Чекай, е бе, за комило затвор? Тешлифе. За какво си била там? А ви каже, работех на бензиностанция. Па вечерно време си каже, отдаях по някой лев.
И ходехме с приятели да ги изпият. Как не, и я осъдили на 3 години затвор, ама тя лежала 2 години, понеже работила там, на години, и идвам кажа направо там. Как не, въобще беше интересно.